Влязахте в залата, не разбрахте, че групата ви е напуснала за не, напротив, искахме да си взема картата. Това беше причината. А каква е целта да напуснете сега залата, при положение, че не се гледа сега този законопроект? Знаете ли какво? Хартината бюлетина е една от най-тежките загуби на демокрацията в момента. Това да се върнем обратно към хартиена бюлетина, когато може над 160 хиляди хартиени бюлетини да са невалидни в последните избори, в последните местни избори, когато хартиената бюлетина донесе около 14% невалидни бюлетини. Това е пълен погром на демокрацията и нарушава изцяло възможността българите се чувстват наистина да имат доверие в изборния процес. Така ли трябва да се държи една конструктивна опозиция? Как ще се държите от този момент нататък? Щом сега излязохте, ще влезете ли обратно в зала? Следващата точка е Шенген. По какъв начин ще протестирате, освен с тази декларация? Искам да кажа само едно. Една огромна червена линия се отвори с тази хартиена бюлетина и тя не е между нас и другите парламентарни групи. Това е между българските граждани и политиците, които седат в тази зала. Така ли трябва да се държи една конструктивна позиция?